gave me the key. She was wheeling, dealing, just doing her thing. She was Ела бе, защо бягаш? Нали искаш да спра? Ако ще вършим нещо, да го вършим. С каква валута работиш? Пусни ме, бе, пусни ме, ти казвам! Тук няма ще да те размаже по асфалта. Пусни ме! Да бягаш, а? Хайде сега да те бягаш. Абе, пусни ме, обърках ти! Мен! Може и да бъркам. Трябваше да спирам. Защо не го направи? Защото съм човек, а не обиец. Глупак! Не си приказки, защото още ми е минал. И аз съм глупачка. Чичи. А ти между другото на колко години си? Какво те интересува да не ме купуваш? Преценяваш колко не си купувам. Личи ти от голямото доброто си. Не искам секс. А какво? Друго. Какво друго? Те ми отговориш един въпрос. Въпрос? Какъв въпрос? За теб няма значение, но ако ми отговориш, пъти за теб. Давай половината и тогава. Окей, но първо ми отговори. Да бе, да ме прецакаш. Там ли те е красичката? Там е скривалището ми. И от кого е крет? От никого. Често ли се случва? Случва се. И тогава? Скъпо ми коства. Някой запили я кютек. Кютек. Какво се чудиш, нали ти преди малко? Моето е друго, не разбираш какво може да случи, ако спирачки на колата ми бяха отказали. Голяма работа. За теб може да е, но за мен е. Минаваш, заминаваш и не се обръщаш назад. Какво прави мозъкът ти, докато изпащаш пензас? Чукане като чукане. Работа. За пари. И това е всичко. Това е. Лесно ми е сега, когато го говоря. Когато го правя, не е толкова лесно. Та, да ти отговоря на въпроса. Аз съм от тези, за които плочките не са стигнали. Ако работих в някой хотел, половината от парите щяха да отиват за такси и данъци. Какви такси? Такива. За отнет клиент, за влизане в чужд район, за неплатени на време такси и още хиляди работи. Имаш, нямаш пари, плащаш. Защото ако не плащаш, горчетите не се шегуват. Пребиват ти и пак плащаш. Разпределили си цялата страна. Предполагам, че от липса на пътища не се оплакваш. А, не. Пътищата са много, но аз работя само на този. Така е в разпределителния план. Пътят на Джулия. Пътят на Джулия. С зъби и ногти съм си го завоювала. Пътят на Джулия. Не звучи лошо. Никак даже. Вървя и все към Канада гледам. Европа не те ли е по-близо? Европа си Европа. Нас се казва Джулия, а? Ти бил ли си в Канада? Съм. Не си, ама ме разпитваш сякаш си. Абе ти да не следовател, бе, тарикат? Съм, бе. Ще се сети откъде те познавам. Казваш, че и проститутка къща не върти, така ли? Деца не ражда. Грешка си. Сега ще ти разкажа за една такава, която според теб не върти къща. Казва се Галя. Оженила се за някакъв буклук, който й направил 2 деца и хукнал да гони вятъра. И нашата Галя се намерила работа като касир домакин в една детска градина. Обаче шефката е била изпечена мошенничка. Въртяла да лавери. Дошла ревизия и всички злоупотреби излезе наяве. И хъп, нашата Галя в затвора. Защото шефката е наела платени свидетели и силни адвокати, които явен убият ще изкарат невинен. Когато Галя излязла от затвора, никой не е искал на работа. И тя се принудила да излезе на пътя, защото тук никой не ни пита съдени ли сме и за какво. Обаче иди и виж сега децата. Хубави, спретнати, отличници в училище. А знаеш какво работи майка? Задни какво работи майка им? Ти наистина се гаднярвай. Не кради, не убива. Продава се, за са добре те. Наистина те му знаеш. Мързи ме, обаче за 1 година едни обувки можах да си купя. Да, пътят по който вървише. По този мога, по него вървя. Когато бях в гимназията, имах един съученик, по който спадаха всички момичета. Беше голям сладур, но и загубеняк. Аз бях слаба, грозна, мършава. И гледах да не се навирам много в очите на другите. Една неделя класът ни реши да отидем на екскурзия в близкия манастир. И там, в двора, той неочаквано откъсна едно цветенце и го втъкна в косите ми.
Каза ми, много си хубава. Аз едва не се разплах от обида. Хвърлих цветето в краката му и избягах. Когато се прибрах, той ме чакаше на входа, хвана ме за ръката и ме попита: защо избягам? Аз наистина те харесвам. И започна една луда любов, мития за разправяне. 2 години. А после той замина с оная първата вълна. За Канада. За Канада. Извика ме и каза: Еспераме, чакай ме. Но от тогава минаха доста години, а от моя слави ни кост, ни вест. Когато лапите на тия започнат да ме опипват, аз си представям, че се е върнал зажаднял за мен и му се отдавам. Когато отворя очи, касичката ми е пълна и клиентът ми е доволен. Това е просто и кратко. И щом касичката се напълни, заминава за Канада, така ли? Така си мислех, но вече не знам. Животът, приятел, е една помийна яма. Аз съм на дъното, а ти си в каймака. Но все пак е яма, нали така? Така е. Има нещо в теб. Нещо, което хем ме привлича, хем ме плаши. Искаш ли да дойде с мен? Къде? Предпочитам да остана тук. Как? Не знам. Разбавяш като всичко. Ай, бате. Какво искаш, бе? Значи, дай двете цигани си мислят, че искам и нещо. Грешка си. Сега питам едно въпросче. Може ли? Они черето бебе там, твоето. Само се опитваш. Кротко. Няма да се притесняваш. И аз съм душа, и аз нося душа тук. Тръгвам. Чак сега, бате, къде отиваш? Момчето, тук къде на какво оставяш? Как на мен, аз съм за малко така. Остави го. Браво! Но как той ще го остави? Как той тебе ще остави така сама на пътя, бе, моме? Аз ще се оправя. Щалка са оправи. Айде сега, каквото било. Идвай с човека и взимай си жена. Тя не е жена, бе. Браво, бе! Не си била жена. Айде, бе! Жена ти не са правили. Защото са горихли първото венчила е най-мило. Няма да се смеете. Много добре знам. Хората са горекли. А второто е като вехта дрека. Колкото и да е хубаво, сем ти и помярка, гледай го. Ето сега. Ама първо да ти гледам на ръка, искаш ли? Късно ми харесва. Ама не, другата. не може. Другата ръка, Не, знам какво ма Ръката чака. е- Знам какво ме Ръката чака. трябва да каже не, че. Пръстанче. Какво? Пречат ме звездите да ми го говорят. Ще ги върна, не съм лош, аз ще ги върна, обещавам се. Значи. Знаеш какво те чака? Един голям път. Като такова мъка. Магистрала. Мангане, вие какво правите тук, да не ви светите? Ама че то ще свето тук. Виж. Това ми си едно друго. Хайде, достатъчно сте се хортували, да ви няма. Що ти тук да не е пътя на баща ти? Имаш си кола, качвай се и да та няма. Тивай се. Оди да почиваш на друго място. Тук не може. Заето е. Тръгвай, докато не си стана на пяна. Хайде, три. Защо не оставиш хората на мира? Никакви сме смели хора. Душа не носим ли? Душале, вашата вяра циганска да има глас, знам какво да ви направя, ама нямам. Що са пулиш? Да си паши жената, Кой е бе, къде тази, се а? по пътя? Казах да не се занимаваш. Ти още ли си тук? Отдавна трябваш да те няма. Хайде, Джули, на работа. Аз съм в колата. Спокойно, играци. Слушай, не ме ядосвай ти. Ако ще правиш нещо, прави. Ако не изчезвай. Затваряй си плювалник. Значи ти сонето е пази, а? Позна, друго не те интересува. Ако са ви оправили сметките. Ние сметки с няма, но сте определено имам. Какви сметки имаш ти? Джули? Ти кой си, бе? Ще разбереш. Да не си решила да се чупиш. Слушай, щом си от бранша, знаеш как стават тези работи. Знам. Тогава да сме наясно. Няма да стане. Колко искаш? Не се продава. Всичко се продава. Не и тя. Кажи цената. Пък аз се взех за свестен човек. Нямаш толкова мангизи.
Колко бе? След 5-6 години може да ти шитна, но сега... Сега искам. И какво ще направиш, ще ме продадеш, Да бе? мълчи! Колко? И е много добра. Сега ми трябва. Сега не може. Сега? Сега искам. Слушай, бе, копеле, Да, гадно, мълчи! що ли си? Колко? Колко хляб има в мен, Да, само мълчи! аз се знам. Ти пък какво си наежил, бе, да не ме купуваш? Разкарайте се от очите ми и двамата! Такъв номер в играта няма. Става и тръгвай пред мен, докато се цява. Пусни ме, разкарай се, да си ходи, пусни ме да си ходи по пътя и толкова! Никой да не е мърдал. Пусти момичето ми. Ела го вземи. Пусти, ти казах, бе! Станахме много смели. Ти май не знаеш с кого си имаш работа. Ти също, бе. Чакай, спокойно. Тръгвам. Спокойно. Сетих се. Откъде те познавам. Ти си... Джулия!